Започнали се да ремонтират трамвайната линия с павета. Знаете ли защо ремонтират трамвайната линия с павета? Защото са безплатни. Безплатни, откраднати от някъде и хоп, готово. Ще поправим трамвайната линия с павенца, няма проблем. Те са безплатни. Общо взето бангаранга. Да, общо взето бангаранга. Не се сещате за какво става въпрос. Точно бангаранга. Тая ви показа абсолютно за какво става въпрос. Бангарангата. Бангарангата. Тая ви показа точно бангарангата, на какво прилича България. И какво предлага България. И какво е точно България. България е слугинаш. Слуги. Плацдарм. И слуги. Предатели. Продажници. Нищо българско нямаше в това изпълнение, в тая, да знаете. Това е срам. Срам и позор. Срам. Как мога да се радват, въобще аз не мога да разбера защо толкова много идиоти има бата да се радват на това нещо. Това е сатанизъм, това е всичко непорочно нещо. Показано в едно. Айде, лек ден.